И какво става потребители от YouTube? Аз съм Dexter657 и днес сме в Бъдър PvP и исках да ви покажа и малко информация и сървърчето да ви покажа. Значи казах, че ще почвам нова поредица в този сървър. Да, ето вече това е втори епизод или вие го имайте за първи, защото това всъщност казах. В това казах, че ще почвам поредица, а не епизод, така. И да. Първо развитието, значи направил съм си нов холм, ето така, виждате, ще има стълби, защото ще има втори етаж. Да. Имаме една фулка, 11 лега, да, 11 лега. В NoPython имам някакво, някой ми пише в Facebook. После ще видя, тук имам някакви неща. Тук флотоусове, които нямам още такива. Имам полшенки номер 2, тук е само полшенки, тук материали за полшенки, така, нека да отидем в PvP. Кой ми пише? Добре. Така. На лапа PvP няма никой. Но виждате лапа. Много е добър. Даже дойде някакъв, който ще ме унищожи с това гейма. Виждате, сега не мога да го покажа, ще го разгледате, нагоре има така. Ето виждате, нагоре има топ. Не, нямам. Така, следващия лап Battledome, който мисля, че е затворен, или ако не е затворен, аз се махам. Да, това е Battledome. Ето виждате, че е затворен, тук не е PvP, това е Battledome. Следващото е команди. И Commands, така наричам. Commands, тук може да видите на всички командите, значи на Wither King, имам се Fix Ender Chest, Feed и Extra Home, не знам какво е Extra Home, така, Kit Slot, Sharp 4 и Full Armor Pot 4, така, 2 Golden Apple и Potion. Така, това са командите на Бъдъргода, значи аз съм Бъдъргод, им се Fixal, Ender Chest, Feed Craft, Hell Hat, задържа XP-то, когато умрете. И може да купаем спанери, супер, екстра холмове, кит бъда, Sword Sharp 5 Fire 2 да, и Full Armor Pro 4, Fire Protection 4, Unbreaking 2, плюс 8 Golden Apple, Potion и Upball и Kit Potion. Само да видя кой? За какво? Така, значи и другия Enderlord, обърках. Така, команди и ще Fix Ender Chest, задържат XP-то след умиране, Craft, Extra Home, Бъдър PvP, Ender 200 Point, 60 дена. От тук може да се купе. Така, Kit Ender Slot Sharp 4 Fire 2, Full Armor Protection 4 Fire Pot 4 като на ютубъра, плюс 4 Golden Apple, Potion, Upball и Kit Potion, да. Най-хубавите са ето този и ето този. Но според мен най-хубавият е този, защото ви дава такова повече дни. 60 дена, а пък то са само 1 месец. Това са 2 месеца. Така. Другия лап е лап
PvP съм го показал. Enda не съм го показвал. Ето го Enda, тук е Lego Fun. Колко готино показва сърцето тук. Текстчър пакът е на Мелибери, може да го видите. Така, ето го Warp Ender. Там няма стени или нещо такова, само има там дупка. Там има дупка. Това е репарното, да. И това... Или в далечна перспектива го виждам така, или за това, което го мисля. Или е това, което го мисля, или просто има отпред една сграда и отзад една. Да, първия хакер, ето го. Не, добре. Следващия лап евент. Така, евентът, както винаги е като дропарти, това е Battle Dome. Това е Run Event. Тия вече не ги знам какви са, само знам, че тук се излучва или дропарти, или евент. Не съм ходил на евенти. Ето го Speed евента. Ето го, доста е голям, не мога да ви покажа, защото нямам флай. Така, нека да отидем на LARP XP. Не съм гледал XP. LARP Money, мисля, че знам кой е. LARP XP е на спаун, ето за, между другото, забравих да го покажа, ето това е спаунът, не само това, там има още. Там. Но да, ето го, това е той. Значи тук може да си буйните 825 XP за 2000 лева и да си енчоте. Всичко е на full level, 30 лева. И енчанти гай като за 1.8, само че съм на 1.7.2 и затова ми го показва така. Нека да отидем на следващия лап Help. Мисля, че го знам кой е. Камило, ще трябва някой да ми деспи. Чакай. Не, баланса е какъв сприн така. Добре, това е лап Help, не съм го показвал така. Как да си правите факшн така? Правите си факшн, като напишете в Create Email, отивате до хомето си, отивате до хомето и пишете, да, как да го защитите, почвате да канете около базата и пишете в Claim, за да спрете вече имате Protection, така, за Claim се изисква Power и така, Every Parents. Окей, така, релиз. Без хакове, да не спамите. Така, да not be right to the players, да не имате много акаунти. Точка даже. Не обиждайте другите играчи, какво. Всякакъв вид измами забранени, окей. Staff. Let's Captain Hero. Skype, агенция от 16. Така. Следващият лап е Lap Jump. Не съм го виждал. Ще го видя. Много е лесен, наистина. Изобщо, защо не е пуснат, искам се често. Там долу какъв много за често. Как добър се. Мъни, мисля, че знам кой. Това е нещо като банка, защото преди малко видях. Да, знаеш. Ето го на 35 минути. Окей. Мъни. И ето го дава. Трябва да седите много минути, може да ви дава пари и така нататък. Тук имате хубав чест. Лав. Следващия лап, партнера. What the fuck, you bitches? Лапнер е
доста брутален ларп. Уидър глава не доп. Откъде е скелетън? Той ще се превърне в недър скелетън. Трябва да го убие. Добре. Следващия ларп. Факел. Ларп и измъкнахме се. Бях на ларпите, между другото, да, показвал съм, но както да го видяхте. Следващия ларп е Паир, Терпев, където може да си правите нещата и така. Ето го, стига да си купите XP, не знам тук защо няма табелка за XP, но както да е така. Ларп шоп, защото спавам постоянно ларп. Иво Кил е той или играе тук? Добре, лапшоп, може да си купите абсолютно всякакви айтеми тук. Аз да че може да си купите. Така, следващия лап SMS. Опа. SMS и това са го променили. Бъда PP 125 DP 6 лева. Трябва да пратите 20 меса от Минск. Ето го Уидър, ето го Бъдър, ето го и Енда. Тук може да си купите 16 епорт. Тук пари. Тук MTM имота. Уау. Окей, това не го знаех. Доста е променена в SMS. Warp Sprint го показах вече, но ще ви го покажа пак, защото не съм много убеден, не съм много запознат с сервера. Да, знаех си, че е той. Виждате ясното небе, тък му изгрява слънцето тук, а пак при нас в Валида. Така. Искам да се извиня, че не съм снимал толкова много време. Мисля, че го казах, но както да е. Добре, лайкайте, сабскрайбвайте. Аз бях Декстър 657 и до виждане.